Ще играем една игра. Нека да започнем. Аз имам мой си World, където си играя. Сега ще направим нов. Така. Добре, нека така да е. Да си започнем както е. Ще снимам малко време, нека към 5 минути, 6 най-много. Тия ги четох, няма смисъл да ги чета. Аре бе, 2 часа. Така. Започваме. Билд, това, билд. Това за водата ще го сложа тука. Така. Не бе. Ето де, то... Така. Готово. Ага. Това за водата, те ще работят за... правят вода. Това е също така... За вода ли беше или не? Не, това не е за вода. Аз обърках. Това е Power Regeneration. Така. Това е за хранене. За храненето ще го сложа тук, да го сложим с него. Ето го това за водата вече. Това за водата ще го сложа тук. Така. Ето идват още, супер. Сега. Хайде. Защо? Така, добре. Тук колко имаме? Тук са двама. Чакайте, какво става? Тук са двама. Тук мисля, че трябва да има още. Да. Тук ще са двама, за да става по-бързо работата. Навсекъде двама. Сега ни трябва още, защото в миналия World, дето аз си го играя, това нямах, пари да си купа за вода и, трябва повече за вода. Така, сега ни трябват още хора. Да, защо не идват още? Трябват ни още. И за храна още ни трябва. Ето го това за храната. Мисля да го сложа него тук. Да. Тук са двама. Тук ни трябва още един човек. И тук ни трябва двама човека. Сега мисля да си купа Power Regeneration, но аз пък нямам пари.
Ами... Какво пише? Upgrade where? Ромство. Ето идват още хора. Но коя стая да апгрейдна? Тази за водата искам да апгрейдна, защото тя ни е... Нали, водата ни е много важна. Колко пари е за апгрейд? И ние нямаме пари. Не можем да го апгрейднем. Но нищо, ние все пак... Така. Значи това почти на макс. Ами, горе-долу. Това май е за хората. Колко хора, да. Значи ние имаме 8 човека за сега. Да, точно така. И всички са ни по първи левел. Сега. Как да дойдат още хора ми е чудното, но... Готово. Ето това ни дава вече пари. Тук има някакво едно пише, но да знам. Чакайте. Това май са оръжие откъде. Май да. Както и да е. Грешка. Опа, какво сега? О, не. О, добре. Даде ми поне XP, това е добре. Също така, ако мога да напишете в коментарите къде седат левелите, защото все пак не знам. Али аз играта свалих преди половин час някъде и играх само... Ого, супер. Добре. Какво трябва? Това ние мислих, че имахме две. Да, ние имаме две. Ми знае, че сега този човек ще го оставим тук, за сега да работи. Мисля, че тук не е пълно. Тук не е пълно. Добре, получават се някакви изключително тъпи бъгове. Ето както виждате, тук няма никой. Само плоховете. Чакайте, майде. То навсякъде е пълно. Добре, тогава мисля да купа... Какво си купа? Ми дайте един Power Regeneration. Него ще го сложа тук. Така. Чакай, бе.
Оф, не знам какво става с играта. Чакайте, това го преместа тук. Чакайте само за секунда. О, супер! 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 Охо, супер! Такива кутии са много, значи трябва много са готини тия. Броня, не знам, още 5 ди е майко, това е много яко е. Дами и господа, това е много яко нещо. Ето го този. Леле. А тези какво имам? Но то какво му е? Ами сега мисля, че трябва вече да има место. Не, сетих се. Надявам се да е това. Да, това е било. Нека да са двама. Така. Сега в това Power Regeneration да сложим. Трябва ни още един човек само и сме готови с всичко. Така, колко стана клипа, бе? Дайде до 13 минути да го направим. Така, това е... сега разбрах то. Аз няма ли къде да почиват ли? Защото това е за да спът, мисля. Ако не се лъжа. И така. Чакайте само да видя още нещо. Дали имаме. Не бе. Това не знам откъде. Защото ни даваха нещо като брони, както видяхте. Да. Май сега тук ще ги намерим. Да, ето. Така. И да, тази броня. Още има. Така. Дигна левел, супер. Мисля това да бъде всичко за този епизод. Чакайте само и той да го мушна там. Да, ето точно. Супер, точно един човек. Ето. Супер е. Както казах, мисля това да бъде всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте и се абонирайте за моя канал. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!